Здравейте! Аз съм доктор Жанета Демирева и тази вечер имам удоволствието да обсъждам с вас една изключително интересна тема за родителите, а и за самите деца, а именно признаци и емоции при настъпване на пубертет. Неодавна също говорих за пубертета много подробно, за физическите промени в тялото и в тялото на момчетата и на момичетата, а днес ще говоря повече за психическите промени, това какво се случва с децата ни, на какво трябва да обърнем внимание и се надявам да бъда полезна. Ако възникнат въпроси в хода на лекцията, моля задавайте ги и аз ще се постарая да отговоря на всички тях. Ако ли не, специалистите от DECHCO.BG лично ще отговорят в последствие на вашите интереси. И така, някой беше казал за пубертета: слава Богу, че пубертета е болест, която отминава с времето. И това наистина е така. Четейки и подготвяйки се за днешната лекция, аз се попаднах на изключително много материали и публикации във връзка с емоционалното развитие на децата през тази възраст. Възпитанието на детето през годините на юношеството е сложно приключение, при което повечето родители, възпитатели и педагози срещат изключително много затруднения. От година на година животът на юношите се влошава в почти всяко отношение. Статистиката крещи за растящият брой наркомани и непълнолетни престъпници, за разпространение на ранна бременност и полови болести, чувство на отчаяние и много-много депресия. Какво не е наред? Си задаваме въпроси специалисти и родители. Причината често е, че повечето възрастни хора имат твърде неясна представа за юношеството и не знаят какво да очакват от тези младежи. Повечето юношески проблеми могат да бъдат намалени или въобще примахнати, ако намалим напрежението между родителите и тинейджера. Съществува обаче такива проблеми, които са предизвикани от физиологичните промени в организма. Преди да преминем към психологическите изменения и особености в пубертетната и юношеската възраст, бих искала да припомня много накратко за физиологичните особености и промени, които настъпват по това време. Пубертетът протича главно в две фази. Първата фаза, това е фаза на съзряване, която завършва при момичетата с първата менструация между 11-та и 13-та годишна година на възрастта, и у момчетата с първата еякулация, или това е семеизпразване, между 12 и 15-та годишна възраст. Фазата на юношеството с продължителност от 13 до 18 годишна възраст при девойките и от 15 до 20 години при момчетата. Определя се като пубертетна възраст поради интензивното полово съзряване на личността. Нарича се още преходна възраст, тъй като се извършва преминаване от детството към качествено нов период на развитие, юношество и зрялост. Вече не е дете, но още не е и възрастен. Така можем да наречем подрастващите в пубертетния период. Пубертетът е период на бързо настъпващи промени в телесно, психично и сексуално отношение под влияние на рязко повишена секреция на полови хормони. Телесните промени засягат както общата конституция на тялото, ръст, телосложение, характерно окосмяване, така и оформянето на функционалната полова система. Фазата на съзряване около 13-15 година от живота на детето, особености на физическото развитие какви са. Тази фаза се характеризира с изключително бърз физически ръст. Средното увеличаване на ръст у момчетата за година е от 4 до 7 см и стига до 8-10 към 15-та година. У момичетата израстването е най-интензивно към 13-та година.
За 2 години при тях ръстът може да се увеличи до 20 см. Изразено е израстването на крайниците, изостава това на гърдите и на таза. В резултат се нарушава хармоничността на тялото, което особено безпокои момичетата. Дисхармонията се допълва и от по-бавното развитие на мускулите. При небалансираните съотношения на пропорциите на тялото, движенията на подрастващите са резки, несъгласувани, некоординирани. При ходене размахват ръце, позата им е неустойчива, лесно могат да се блъснат до други хора. В организма им се случват много вътрешни промени, неблагоприятна е връзката между развитието на сърцето, масата на тялото и състоянието на кръвоносните съдове. Тук искам изключително да подчертая този факт, защото много родители се сблъскват с този феномен. Какво се случва всъщност? Обемът на сърцето се увеличава 2 пъти. Тялото нараства 1,5 пъти, а диаметърът на артериите остава стеснен. От тук настъпват и противоречия с неблагоприятни отражения. Повишената работоспособност на сърцето, т.е. възможността му да изтласква повече кръв за единица време, среща понижено, ограничено възприемане, съществуване на съпротивление и противодействие. То води до повишаване на кръвното налягане, до напрежение на кръвоносно-съдовата система. Намалява притокът на кръв към клетките. Това е причина за обща бледост на подрастващите, за отпадналост, която несправедливо се приема за някои като проява на мързел, на мързава или ленивост. Нерядко се затруднява снабдяването с кръв на мозъка, което обославя той по-бързо да се уморява, да е ограничена работоспособността му, да се получат главозамайвания и други, и главоболия, например. И това е във време, когато младият човек иска да се изявява ярко в спорта, в труда, да впечатлява приятелите си, да не отстъпва на възрастните. Интензивното изразходване на енергия при напрягане и опасности от увреждане на сърцето, най-невинното това е сърдечен шум, но има и други симптоми. Ето защо изключително отговорна задача на възрастните е да се предпазят подрастващите от прекомерни и непосилни натоварвания. Половото съзряване като особеност на физическото развитие. То е основание периода да се определя като пубертетна възраст. То е ускорено и влияе върху дейността на всички органи и системи. Не правят, разбира се, изключение мозъкът и сърцето. Появяват се така наречените вторични полови белези, от двата пола окосмяване подмишницки и околополовите органи, изменение на тембъра на гласа при момчетата, развитие на млечните жлези и началото на менструация при момичетата. Първа еякулация при момчетата. Половото съзряване обаче не настъпва едновременно всички, при едни процесът е по-ускорен, при други малко по-бавен. Това влияе както върху самосъзнанието и поведението им, така също и върху отношенията на околните към тях. На неогласяваните, но преживявани проблеми, свързани с половото съзряване на подрастващите, задължават възрастните да им разясняват, че в своето развитие, по-рано или по-късно, всичките ще стигнат до оптималното свое полово развитие, че той не ще ги отмине в никакъв случай, поради това нямат никакви основания за тревоги и притеснения. Умелите разговори и консултации в тази насока са от съществено значение за психическото здраве на децата, особено на момчетата. Какви са особеностите на интелектуалното развитие през този етап от възрастта? На първо място това е изострената памет. Научава се тинейджера да отделя важното от маловажното, да обобщава и систематизира това, което запомня, да търси връзки и зависимости, неща, които до този момент не е можел да прави. Волевото заучаване не само преобладава, но се отличава с важни качества, като по-голяма настойчивост, с умение да се избират подходящи подходи за преодоляване на срещаните трудности,
последователно да се контролира и проверява усвояването и други. Възпроизвеждането по-често се придружава от разсъждения и доказателства. По-нататък се разширява обема на паметта и се подобрява нейната услужливост, т.е. по-лесно може да се спомни необходимото. В периода паметта се превръща в организиран, планомерен и управляван процес. Интерес към открития и приключения. Това е възраст на търсещия ум, на жадния стремеж за познания. Типичен е повишеният интерес на подрастващите към всичко, което попада в полето на техните сетива, особено към новото, необичайното, неестественото. Многопосочни са познавателните им интереси. Способни са истински да мислят, постигат се по-добри съчетания на различни компоненти на мисленето. Мисленето се отличава също със своята активност, нарастваща самостоятелност и творческа насоченост. Вниманието на свой ред се развива и подобрява, но е принудено по силата на обективни обстоятелства да се раздвоява. Да се насочва от една страна към сложните проблеми на прехода, които силно вълнуват подрастващата личност почти изцяло по времето на нейното бодърстване, а от друга страна да се отправя към преподаваното съдържание в урок. Тази задача се оказва трудна и в някаква степен непосилна за някой. В резултат вниманието на учениците в учебните часове е, меко казано, незадоволително. За да се пренасочва и се съсредоточава колкото е възможно по-пълно вниманието към преподаването, е препоръчително съдържанието да има по-голям жизнен смисъл за учениците, емоционално да ги заангажира, да е достъпно, да е разбираемо и, разбира се, много добре би било да е унагледено. Тинейджерите се характеризират с това, че правят прибързани умозаключения, проявяват активно въображение, мечтателство, нещо характерно само за тази възраст, основно за тази възраст. Три обстоятелства допринасят за развитието на въображението. На първо място – усилващата си ориентация към бъдещето. На второ място – това е стремежът за осъществяване в различни социални роли – изследователи, откриватели, военачалници, лидери и други. И на трето – потребността за отвличане от тревожно преживяваните проблеми на тази преходна възраст. Всички тези посоки на мисловни и емоционални ориентации правят живота на подрастващите изпълнен с мечти. Те отключват и дават простор на въображението. Позволяват на младия човек да си чертае желани перспективи на бъдещи научни открития и общувания, участие в международни дейности, инициативи, изложби, интересни пътешествия и круизи. Да се вижда в значими социални позиции, неизявен състезател, неизвестен учен, несмел порекламурен плавател и пътешественик и така нататък. Да се увлича в пълни с романтика и изненади възможности. Всички тези мечти носят в себе си реални възможности за постигане и са мощен заряд за генериране на душевна енергия, за психофизическо извисяване и усъвършенстване на личността. Няма нищо сътворено в този свят, което в началото да не е било съдържание на нечии мечти, на нечие въображение. Ето защо на полето на мечтите и на въображението на подрастващите не трябва да се гледа с иронична снисходителност или с насмешка и подигравка, а той да се окриля и насърчава. Всички сигурно няма да стигнат до върховете, към които са се отправили, но ще развият у себе си способността и качествата, които ще ги утвърдят като изявени и ценени специалисти в страната ни. Тези особености на интелектуалното ниво на развитие се свързват с развитието и усъвършенстването на нервната система. Мозъкът на подрастващите по тегло и обем почти е достигнал този на възрастните индивиди. Промените са главно качествени.